искам специално за читателите на Топ Преса да прочета въведението на моята автобиографична книга. Животът ми минава без да остарея. Животът ми минава без да побелея. Една искра голяма съм, запалена над роден край. Играх на сватбени хора, отгледах слънчеви деца. Оставям им една следа, изпълнена със светлина. И днес, като икона в храм, дарявам име или чест. В живота се раздавам, добрините не спестявам. Мили хора, бъдете мъдри и добри, учете се на уважение и на благородство до старини.